94 855 121. Културен радиосалон Студио 3 на Радио Шумен. Възможност за представяне на книги, експониране на изложби, реализиране на камерни концерти и спектакли. Културен радиосалон Студио 3 на Радио Шумен. Модерна зала, обезпечена с професионално озвучаване, подходяща за презентации и конференции. Телефони за заявка 855-121 и 855-115 с код 054. Добре дошли в Културен радиосалон Студио 3. Софийска филхармония под палката на Гвардия. България Росен Плевнелиев и президента на Република Австрия доктор Хайнц Фишер и госпожа Маргит Фишер. Билети на касата на зала България и онлайн в Тикет Плюс. Всяка събота след новините в 12. Новото политико-икономическо ток-шоу Събота 12+3. Здравейте, аз съм Калин Манолов и ще бъдем заедно в Конструкция в събота 12+3 по Хоризонт. В Конструкция ще говорим за икономиката, политиката и обществото през призмата на свободата, защото свободата лично ни засяга. Всяка събота 12+3. 12+3. Заради почистване камиони не са допустими в участъка Мало Бучино Драджича в нашата магистрала Люмин. Иначе дъждът в Северна България и високите полета ще премине в сняг. Значителни количества се очакват на юг в България. Слаби или почти без валежи ще по поречието на река Дунав. Ветровито с умерен в Дунавската равнина и източна България силен североизточен вятър ще нахлува още студен въздух. В по-голямата част от страната в момента температурите са между 2 и 7 в югоизточна България и по крайбрежието на морето до 10. Радио Резонанс. По Българското национално радио. А нашето предаване днес отива към своя край. Знаете, то вече е в съкратен вариант. Завършваме в 13:45. Това е днес. Защото следващия път, следващата събота ще започне в 13:45 и ще продължим до 15 часа. Разбира се, това също го казвам с голяма степен на условност, защото, както знаете, животът е нещо непредвидимо. Случват се всякакви неща, особено в българските медии се случват всякакви неща. Nicht aus, dass es sich hier um ein Verbrechen handelt. Зелен щат, носен глас, отекчен, идва чужд.
Това обаче е тотално съвършенство. Ние не винаги не казваме какво ще е бъдеще. История, както не винаги се поставя, ако изобщо се поставя. Като всичко се екстраполира на намирането на бъдеще към цялата грешка, защото няма начин да определим обективна отправна точка, е и неморално. Неморално е, защото пропагандира обреченост и пасивност. В същото време е Песента Wild Hearts през януари тази година се изкачва на номер 3 в официалната класация за сингли на Обединеното кралство. Към момента The Vamps имат 5 издадени сингъла, а през Но сега искам да ме питаш защо, къде, кога, какво. Сълзи от тебе аз искам и да ми казваш съжалиш. Решение, което ти сама избра, въпроси и отговор не чакай. Забрави ли тогава ти какво ми? Пък съм с програмата, която вие ми представяте. Така е, обичам да подслушвам. Ето, и сега отивам до пета маса да подслушам къде си говорят тези двамата там. А вие останете на същата чистота покрай мен и вие няма какво да чуете. Вътрешен полузащитник на ЦСКА. По-добре да виждаме ние червената топка. Така, в тура силата на Радио Шумен срещали сме ви с какви ли не фенове мераклии за звезди. От всички възможни жанрове на музиката. Рок маняци, баби, които пеят рап, сладкогласни девойки, поп-музиката и младежи битбоксери, майстори на фолклора до виртуози на тарамбуките. Днес ни гостува един запален поп-фолк почитател, който на всичкото отгоре от невръстен мечтая да последва звездната кариера на идолите си в чалгата. Всъщност Емилиан Христов е едва на 15 години от Шумен, а репортера ни го лови, докато записваше в едно от звукозаписните студия в града своя балада. Предстои да научите кои са неговите учители в поп-фолка и има ли основание да го определят като най-младия поп-фолк изпълнител у нас. Христина Димитрова разговаря с него. Казвам се Емилиан, промени. Мисля, че с поп-фолк се пробива, но за да бъдеш поп-фолк, трябва да продаваш с голота. Това вече е в по-късен период. Така. Значи на първо място да предложиш някакъв добър продукт, да покажеш талант, а след това вече и визия. Ами, според мен визията е най-важна. Вече таланта си идва, нали, първо, когато погледнеш певец, ти първо гледаш каква му е визията и след това мислиш дали има талант и дали песента е хубава. За мен визията е най-важна. Тази песен, която в момента записваш в студио, кажи ми нещо повече за нея. Тя е балада, колкото разбрах. 97,2. Свиленград. 107,8 МГц. Радио Стара Загора.
Накрая на предаването едно послание от Борис Ковач. Всъщност две послания. Едно философско и едно практично. Тази пиеса ще чуем и в четвъртък в Първо студио, само че вече с New Ritual Quartet. язовирната стена на село Черни връх затваря пътя Бургас-Средец. Снегът предизвика затруднение на движението по основни пътни артерии в страната. Кризисен щаб следи за обстановката по пътищата. Украинските военнослужащи, участващи в силовата операция в източна Украйна, са приведени в усилен режим във връзка с изборите. Добър ден, вие сте с централните новини на Радио Фокус в 17 часа. Аз съм Георги Владимиров. Радио Фокус. The sky will lift on my head. I promise you that, you'll be there. You have to bear. Временната намеса при усложненията, посочи Светослав Чернев, който се върна от 5-я международен конгрес по въпросите на малките хора в Испания. В България не се прави необходимото за обслужването на малките хора, за диагностирането и за лечението. Трябва да се правят периодични прегледи и изследвания на малките. Дарик. Екипът на Дарик Кафе избра 16 заведения в София, изтегли жреби и ги противопостави едно на друго. До финала ще достигнат само двете заведения, в които правят най-хубавото кафе, за да определим един победител. Екипът на Дарик Кафе избра Лена Цанова. С тази кореспонденция завършва емисията новини в 17 часа. Прогнозата за времето е на Мартин Славчев.
До края на деня в източна България и горно-тракийската низина ще продължи да вали дъжд. По високите полета и планинските райони и почти цяла северна България валежите ще са от сняг. Значителни количества ще... Музика продължава до 19 часа с Рада Томова, Калин Тонев и Теодор Черешев. categorice în acest turneu și e în plină formă, se vede bine. Este ora 17 și 10 minute, e vreme urâtă, ninge în multe părți din țară, ninge și în București. În Maramureș, pe de 18, în pasul Prislop, se circulă îngreunat la această oră pe partea carosabilă, depunându-se un strat subțire de zăpadă. Se acționează deja cu utilaje de dezăpezire în unele locuri și se împrăștie material antiderapant. Ninge abundent și în județul Iași, pe DN2 și DN28A, în zona Pașcani. Și pe carosabilă a început să se depună zăpadă. Vă reamintesc că legea interzice circulația pe drumuri publice acoperite cu zăpadă, gheață sau polei cu pastrama și главният арбитър. Играта е подновена и отбора на Левски атакува. Зоната на лявото крило, Луис Педро, там имали нарушение срещу бранител на ЦСКА от страна на Луис. Доста сериозна дистанция. Вкарва топката напред в игра. Въздушният двубой е спечелен от Сармов за сините. След това обаче топката отиде при футболист на ЦСКА, а Серджио Буш не можа да... cât și în Formula 1, dar care de ceva vreme bate la ușile, la porțile Mare Lucic. Este vorba despre Marinescu, care a făcut ceva curse bune în circuitele interioare. De ce s-au făcut? Nu există nimeni care să fie interesat în echipele care iau startul în Formula 1 de talentul, nu știu, de pasiunea, de competența sa? Cum să spun eu, pot să fie un pilot foarte bun. Radio Fresh. Hitové Express. To a new hotel. Just touched down, you could never tell. Big house party with the crowded kitchen. People talk, but we don't listen. Ще се хваща нещо дисциплиниране върху които пуските права на случая. Богатска запади малко сега на специал. Вече не се една собствена отговаря се с къде запади. Близо се на решение вариант, но ще се появява на красиво, но много не точно далече от истината. Дълъг пас сега напред опитаха сините, загубиха топката лесно. Тончи Кукуч, който преди малко получаваше някаква лекарска помощ, играе с топката. Сбърка тук Кукуч и сините овладяват. Домовчийски тръгва на зоната на Кукуч свободна. В случайно Домовчийски като ветеран от война.
Вероятно е наясно с това, разбира се. Рядко Левски вкарват голове между другото тези 6 матча, но това е ЦСКА продължава да е абсолютният годишен лидер в Агрикон и след този кръг и до сега увеличава предмината на 10 точки. Разбира се, преди матча до вечера на Лудогорец с Черно море, но 10 точки са си 10 точки, независимо колко време ще е тази предмина, но са най-малко 7, те остават толкова. Го смени и от тогава натам като че ли нещата за... Още по-опасно. И вече много полиция срещу още повече публика за палянковците. Срещу още повече публика за палянковците. Дори виждам и някакви предмети, дървени предмети, които държат. Трябва да придат още жандармеристи, и снежни топки започнаха да... 888, 12, 79, 85. Добре дошли в комплекс приказките град Харманли. На порти стои радина майка, пръсти си кърши радост. Запознати съм до красотата и живите ритми на по-оформената програма с песни от 13-ти самостоятелен албум на Поди Паскова «Една самотница». Научи се да прощаваш, радвай се на този свят. Една самотница